В. Днешната тема е квас. За да стане ето такъв хляб, както този, който тук ще излезна от фурната и още пари, с чисто бяло брашно, човек трябва да има домашен квас. Може и с мая, но оригиналната рецепта е квас. Трябва ни ето това нещо. Кваса е най-лесното нещо на света, което е толкова лесно, че е изключително трудно за някои хора да разберат и да могат да управляват. Какво представлява кваса? Кваса представлява една екосистема на микроорганизми, които живеят вътре в брашното, което има водичка. Защото брашното, когато няма водичка, няма живот. Там, където няма вода, няма живот. Има ли вода? Има живот. Това е основен принцип. Така. И като жива система, тя трябва да се храни и да се пои. Това е положението. Много лесно се прави квас. Толкова лесно, пак казвам, че е изключително трудно да се схване за какво става въпрос. Как се започва квас? Един най-обикновен буркан, празен, чист. Една лъжица от лявата страна, защото съм левичар. То все едно не знаеш. И брашно. Най-обикновено пълнозърнисто брашно. Това специално е на София мел. Може и да е по-хубаво от София мел. Кой код намери. Как се започва квас? Квас се започва изключително лесно. Бъркаме в буркана с брашното и вадим една лъжица от големия буркан в малкия буркан. Този го отстраняваме. След това какво правим? Добавяме вода. Колко? Трябва ни вода, за да постигнем ето такава кашообразна консистенция. Значи нито е като пластилин почти. Не, пластилина е много по-твърд. По-меко от пластилин, но не и течно със сигурност. Не трябва да тече. Трябва да е ето такова. Гумена история. Какво ще направя? Айде сега ще ги мерим в лъжици. Да видим колко лъжици вода ми трябва. Една лъжица вода. Нищо не прави една лъжица вода. 2 лъжици вода. Не е достатъчно. 3 лъжици вода. Да. 3 лъжици вода. Това е напълно достатъчно. И разбъркваме добре. Аз малко и тропам. Няма начин. Всички съседи да се събуждат. Аз как съм станал в 5 часа. Който си има код, става рано. Разбъркваме. Ето е. Прилича на... Няма да казвам на какво. Защото се сетих с други неща, които не са много лицеприятни. И не трябва да се мешат с храната. И това е положението. Нищо повече не трябва да се прави. Това ни е стартера. Процес. Как върви процеса във времето? Това е ден първи. Оставаме го до, примерно ако го направим сутринта, вечерта просто разбъркваме сместа. Ето така. Няколко пъти разбъркваме и оставаме. На другата сутрин, като се събудим, първата работа, идваме, разбъркваме. Вечерта идваме, разбъркваме. Ден първи свършва. Втори ден. На втория ден идваме сутринта, разбъркваме. Оставаме го, идваме вечерта, разбъркваме го. На третия ден вече идваме сутринта, разбъркваме и преди да си легнем, идваме и разбъркваме. 3 дена минаха. И в четвъртък можем да си позволим в четвъртък вече да добавим още една лъжица брашно. Как става работата?
от големия буркан. Така, с мръсната лъжица взимам една лъжица брашно и добавям какво? Вода. Колко? Както разбрахме, 3 лъжици вода. Аз никога не ги меря в лъжици. Аз ги меря на око. Окомерно. Трябва да ми хареса сместа. Това е третата. И кой ще стане сега? Стана същото, което беше и преди това. Само че 2 пъти повече. Вече сме на 2 лъжици. От третия ден нататък, т.е. от четвъртия ден, от четвъртъка, започваме всеки ден да добавяме по една лъжица и вече на 5-я, 6-я, 7-я ден, примерно в съботата или неделята, започваме също така и да махаме. Т.е. това го вземам сега, излёсквам го в коша, защото той не трябва да се ползва, докато се утвърди като истински квас. Сместа е в едно състояние на противоборство. Вътре микроорганизмите не са се установили и не трябва да се ползва тази смеска. Едва, бих казал, на втората седмица, на 14-я ден от започването на тази процедура, на този процес, тогава вече кваса се оформя като пълноценен квас и може да се готви с него и да се прави. Но, да кажем, от 6, от съботата или от неделята, вече започваме да махаме и колкото сме махнали, толкова ще добавим. Ако махна една лъжица, ще добавя една лъжица брашно с съответното количество вода. Няма проблем да се маха и по-голямо количество. Колкото повече се махне, толкова по-бавно ще се случват процесите. И така, държа го в някакво такова минимално състояние. Няма да го напълня буркана догоре и да си хъба сместа всеки ден. Ами, ето така, по една лъжица слагам, махам. И сутрин и вечер се разбърква. Чуват са сирените. Нещо много важно, което също трябва да спомена, това е как да разбираме дали кваса е станал активен или не. От една страна кваса ще набъбва, т.е. той може да увеличи до 100% от своя обем, т.е. да нараства, да се вдига нагоре и трябва да се има предвид, когато бурканът е пълен, примерно догоре с квас, това автоматично означава, че на другия ден ще го намериш на целия кухненски плод, защото той ще изпликне и ще тръгне да ходи където си иска. Затова никога повече от половин буркан трябва да е пълен с квас. Много показателен фактор за активност е балончета, погледнато отстрани. Ето тук, където пипам с лъжицата в момента, ще стане на бъбали най-различни и колкото са по-големи, толкова по-активен е квас. Ако са мънички бъбали, значи лекичко е тръгнал и това така се следи дали имаме активност. Самия квас, ако се престрашиш да го лизнеш, защото няма проблем да лизнеш суров квас, но е хубаво да е истински квас, като го лизнеш, той е кисел. Киселее. Това означава, че pH-то е ниско, а микроорганизма, който ни трябва на нас, е от тия киселоустойчивите микроорганизми. Те потискат развитието на другите болестотворни, които са в алкалната зона и тогава сладни самия квас. Той трябва да киселее. Но ако го оставиш пак много да работи, тогава вече киселината, която ще се натрупа вътре, ще го убие самия квас. Ще му свърши храната и ще остане само киселина, кисел вкиснат квас. Това е превкиснал. И толкова. Има един такъв момент, ако не го бъркаш достатъчно често, примерно забравиш го ден-два отвънка, отгоре той първо ще превтаса, ще се бухне догоре и после ще спадне надолу. И ако е малко по-течен, това не е много течно, но има момент, в който е малко по-течен,
тогава може да се образува една течност с по-тъмен цвят отгоре. Тя не е проблем, стига да го разбъркаш и да му добавиш храна, защото това е преди да се случат най-лошите неща с кваса. Идва тая водичка, тая течност, която се отделя, но тя не е толкова страшна, ако го хванеш на време. Много важно нещо. Например, оптимални условия за съхранение на кваса по време на процеса, в който ние го развиваме динамично. 18-20 градуса. Не по-студено, не по-топло. Стайна температура. Има и предвид следното. Един съд, оставен в долната част, ниската част на стаята, постига по-ниска температура, отколкото един съд, поставен високо горе. Особено в къщи, в които няма добра изолация, температурните разлики могат да бъдат драстични. Например, долу на краката в момента на моите крака е примерно 16 градуса. Горе на тавана може да е 21-2 градуса. Това е напълно нормално. Освен това и на терасата вратата е отворена, така че влиза студен въздух. Това трябва да се има предвид. Ако искам да го развивам правилно, би го държал ето тук на кухненския плот, където се очаква да е около 19-20 градуса температурата. По-висока температура не му влияе добре, по-ниска температура забавя неговото развитие, но не променя микрофлората. Много важно нещо. Защо? Защото този квас, който това е вече готов, активен квас, ползван месеци наред, от няколко месеца, този квас може би 3-4 месеца, той може до безкрайност да съществува и да се ползва, стига да се пази и да се храни и да се пои както трябва. Най-важното нещо е, като не го ползваш кваса активно, защото аз не правя всеки ден хляб. Ако правих всеки ден хляб, сигурно ще да съм 200 кг, не 100. Ако не правиш често хляб, какво трябва да направиш? Кваса е в това състояние, го охлаждаш. Къде? В хладилника. На колко градуса? Всичко над нулата. Не трябва да замръзва, защото това ще убие микроорганизъма и после ще му трябва много време, за да навакса или пък изобщо да стартира. Има някакви възможности да се възстанови квас от минус градус, но трябва много дълго и е мъчителен процес. Така че аз го оставам моя на 2-3 градуса в хладилника, толкова е вътре. И ако не го ползваш, един път на седмицата, на всеки 7 дни, кваса трябва да се нахрани. Трябва да си направиш нещо от него. Примерно това, ако не го ползваме така, тая маса до една седмица ще е готово за една палачинка, което е супер малко, но ако някой иска, може да си направи и 3-4 палачинки, ако добави повече смес. Въпрос на желание. Това даже е недостатъчно за един хляб или ако го сложа за един хляб, много бавно ще набухне. Така, доста теория, но важни неща. Няма да го оставя повече от един ден навънка без да го храня. А вътре в хладилника 7 дни мога да го оставя без да го храня и без да го поя. Такива дето ги затварят отгоре с марли, с тензухи и не знам си какви работи, да си гледат работата, защото не е толкова критично. Най-важното е температурата и водата, да му се пази и храната, колко често го храниш. Разбери го като това е едно животно. Като жив организъм, то има своите нужди, всекидневни нужди. Всекидневни нужди. Ако не го храниш повече от 2 дни, максимум до 3 дни, ако не го храниш, квасът ти ще умре. Ще премине в съвсем друга фаза, други микроорганизми ще се развият, болестни и така нататък. И няма да става вече годен квас за ползване. Просто трябва да го изхвърлиш и да започнеш наново. Сега с това, като го започнах, разбира се, няма да го продължа. Какво ще направя? Ще го взема от тук и ще го прехвърля в този буркан. Така ще мога да дам възможност ще нахрана моят добитък. И като го оставя в хладилника, съм спокоен, че няма да му липсва храничка. И мога да го ползвам пак събота и неделя, примерно. Днес, ако сме сряда.
Това е за кваса. Пак казвам, изключително лесно, но трудно се постига, защото хората се вманиачават да мислят какви ли не глупости и да му баят и да такова. Постоянство искам. Постоянство. Това е положението. Разказах много. Ако имаш повече въпроси, остави ги долу в коментарите и до следващото видео, което нямаме никаква тема за следващото видео. Изхарчихме всичките теми. Общо всички теми са две. Как да направим хляб и как да направим хляб от квас. Туйто! Чао! Чуваш ли чайките?